Аз съм там, за да скачам правилно на скачай, да се погледнем, аз ти кажа много яко, ти ми кажеш fuck you! И си хо. Да. Смисъл, мен това ми е ходенето на участията на скандал. В трети курс се научих да го пращат, преди това ходех като всички останали. В 11 часа купа си количка, това онова, слушам диджей, а няма такова нещо. Лягам си да спа, ставам в 12:30, къпя се, паля колата, отивам, влизам, те точно тръгват да пеят. Примерно, отивам 3-4-5 минути преди да излезна. True head. Моля? Да. Знаеш колко часа отивам, отивам, случват се нещата, те слизат от сцената, ако такова ги поздравявам за добре свършената работа, ако не им пише един SMS, ставам и стръм. Идиот.